най-напред това не е доклад за напредъка. Доклад за напредъка България имаше до 2006 година. Тогава беше последният доклад за напредъка по правосъдие и вътрешен ред. Това, което правим сега, това е много важно да се знае какво е заглавието на този доклад, това е доклад за проверка и сътрудничество. И двете области са еднакво важни. Какво прави България, проверката и сътрудничеството, какво можем да направим и правим заедно с останалите европейски страни. Важно е да знаем, че България е страна членка и на това колко и какво правосъдие и какъв вътрешен ред имаме, засяга всички страни. Европейският съюз е толкова силен, колкото е силна най-слабата му брънка. Сега по въпроса за самия доклад. Както винаги, той се прави с участието на всички български институции и на цялото българско общество, защото има предварителни разговори с неправителствени организации. Такива разговори се правят винаги пред доклада. Последният такъв разговор беше през декември, в който участвах и аз, разбира се, и министъра на вътрешните работи, и министъра на правосъдието. Малко преди доклада да излезне, т.е. още края на миналата седмица, се дава така предварителен проект на доклада, за да се види дали всичко е отбелязано точно и дали българската страна няма да има някакви възражения по отношение на точността на формулировките. Така че да, краткият отговор е, запознати сме с този доклад. Българските институции върнаха обратно там, където смятат, че има неточност и докладът ще бъде разгледан от колежа на комисарите в сряда. Тогава всъщност няма да се говори по техническата част, а ще се говори по политическата част на доклада. И ще бъде оповестен на всички. Кои места били съгласни? Казахте корекции. Корекциите, които се правят, са свързани само с неточностите. Всички такива корекции са отразени. Става въпрос за дати, става въпрос за заглавия на закони. Подчертавам, че това е техническа корекция, но е важно това, което излиза. Така че българското правителство ще даде оценка за това как възприема доклада, не в посока съгласни-несъгласни, защото доклада е правен с участието на България, а в посока на това какво правим заедно и всяка една от институциите къде разпознава собствената си отговорност. Ще бъдем ли отделени от Румъния вече от нататък? Няма такива сигнали от страна на Европейската комисия. А как ще коментирате нападките от страна на Христо Иванов, че не сте взели отношение по скандала с СМС-ите? Аз не коментирам нападки обикновено. Но по скандала с СМС-ите аз имам обратен въпрос. И то е следния. Какво разбрахте от всички, които се изказаха по повод на СМС-ите? Може ли да сложите пред скоби онова полезно изречение, което да ни даде възможност да направим смислени следващи стъпки? Аз не обичам да създавам просто шум, когато говоря. Аз имам своите задачи на вицепремиер и когато вицепремиер или друг оторизиран институционално човек в държавата говори, той трябва да дава предложение. Знаете ли какво ми се струва напоследък? Напоследък си мисля, че когато пръв започнеш да изразяваш възмущение по някаква тема, ако си част от институцията, това според някои хора изглежда ги пази и те няма нужда да предприемат никакви действия след това. Възмущават се и точка. Аз искам да отида отвъд това възмущение. Какво имаме по повод това, което се случи във Висшия съдебен съвет? Ново. Говорила ли съм от 2001 година насам, че трябва да има разделение между властите и че съдебната система трябва да бъде независима от изпълнителната и законодателната власт, макар, разбира се, да си сътрудничи, така както го е казал Монтескьо. Казвала съм го не стотици, казвала съм го хиляди пъти и имам конкретни, макар и малки победи в тази посок. Второ, ние сме дали нашата оценка, имам предвид реформаторския блок, като част от моите колеги, между които Найден Зеленогорски, дадоха преди няколко месеца, не знам дали ще си спомните, дадоха едно предложение всички контакти между съдебната система и органи на изпълнителна власт, на законодателна, да стават публични. Тогава това беше възприето като екзотика и че това не бива да се прави. Точно обратното. Сега отново ще огледаме тези разпоредби и ще поискаме за пореден път подкрепа в парламента, където да е ясно
че когато се общува с съдебната власт в професионално качество, господин Панов е в професионално качество, това не може да става неофициално. И още нещо. От всички коментари, които излезнаха след това, според мен ние задълбочихме намаляването на авторитета изобщо на институциите, на всички въвлечени, което е изключително лоша инвестиция в бъдещето. Защото този Висш съдебен съвет ще бъде сменен. Надявам се да си подадат сами оставката, ако така решат. Ако не, ще дойде време, в когато ще се избере друг съвет. Но всички помним и ще помним, че Висшия съдебен съвет е институция, която е загубила репутацията си. Тоест, дори и на най-добрите в следващите години ще им бъде много трудно. И още нещо. В тази, как да кажа, кампания по издирване на това кой на кого е пратил СМС, се оказа, че има обвинения, които не отговарят на истината. Хората показват разпечатките си. Мисля, че Висшия съдебен съвет, ако вземе такова решение и реши сам да проведе вътрешно разследване, би било добре. Но това е независим орган, който би трябвало, за да може да получи сила от своята независимост, да направи всички необходими стъпки, за да изчисти името си. Ето към това можем да ги призовем, но не можем да ги разпуснем. Защото с законът, който идва по съдебната власт, да речеме, можем да направим нещо, законодателната власт може да направи нещо, за да съкрати мандат. Това означава обаче, че ние влизаме в добре познатата спирала, в която, щом някой не ни харесва, ние взимаме мерки и променяме закона, за да можем да прекъснем предварително мандата му. Всъщност никой не каза това, че го иска. Тоест, какво трябва да направим? Да кажем ясно какво не харесваме, ние го казахме по много и най-различни поводи, и да очакваме адекватна реакция от една българска институция. За съжаление... Само заради СМС-ите или заради начина, по който стана подмяната на представляващия Висшия съдебен съвет, нещо, за което и правителството не знаеше? Правителството не трябва да знае. Нека да бъдем съвсем ясни. Правителството не трябва да знае и не трябва да бъде информирано за това какво смята да предприеме Висшия съдебен съвет. Но тъй като цялата натовареност върху Висшия съдебен съвет наистина взе големи размери, те трябва да решат. Дали ще решат, че това ще бъде полезна крачка за професията, за институцията и за тях самите или не, нека да го оставим на тях. Ние имаме и други трудности. Ако този съвет се разпусне, как избираме новия? По закон, който все още го няма и който трябва да влезне края на месеца, на месец март, да стане факт, или по стария закон? Ако го избираме по стария закон, това означава, че март ще избираме нов орган по новия закон. Виждате ли колко е лошо да се говори преди да се мисли? И да се говори преди да имаш решение конкретно, което да предложиш. Висшия съдебен съвет не е въпросът единствено в тези няколко казуса, които изброяваме, а колко могат да бъдат полезни с работата си. Ако те могат да бъдат, това е нещо, което може да прецени Висшия съдебен съвет. Ако тези оценки се дават отвън, те нямат същата стойност. Така че Висшия съдебен съвет, инспектората, те трябва да излезнат със свое собствено становище. И смятате, че тия 12 човека, които изведнъж внесоха тази промяна, са готови да си подадат оставки? Виждате такава надежда? Попитайте ги тях. Аз казвам, че ако бях на тяхно място, аз бих предпочела да спася репутацията на институцията. Но нека тези въпроси, които сега ми задавате на мен, аз действително съм юрист, действително имам опит в тази материя, действително съм участвала във всички промени, които са свързани с съдебната система, включително и законът, който създаде Висшия съдебен съвет. Тези въпроси обаче всъщност са насочени към тях. Ако изпълнителната власт започне да се разправя с Висшия съдебен съвет, ние влизаме в друга спирала. И тази спирала в никакъв случай не води нагоре, а по-скоро води надолу. Подчертавам, имаме нов закон, който се очаква през март. До тогава
дори и те да направят тази крачка, това означава, че трябва да се провежда избор по стар закон. Но пак ще кажа, отчета на тяхната работа зависи от тях. Там работят хора, които държат на професионалното си име, държат на институцията. Нека да ги чуем. А госпожо Конева, не е ли супер неадекватно по този въпрос е? Понеже вие заговорихте за законодателна инициатива, той е уточняваш въпрос. А Найден Зеленогорски предлага да се криминализират SMS-ите между магистрати и политици. А това не е ли прекалено драстична мярка, чак да се криминализира? Става въпрос за влияние и търговия с влияние, което и в момента е криминализирано. Не визирам само този случай, визирам изобщо, че това е част от наказателния кодекс. Но ние ще огледаме отново текстовете и се надявам да имаме действително нещо, което можем да предложим на народните представители да обсъдят и да е полезно.